Здравейте, аз съм доктор Бялев и днес ще разгледаме един много интересен и успешен клиничен случай. Как започна всичко? Галина дойде в естетична дентална клиника Impression Dent с ясното съзнание, че иска да има здрава и красива усмивка. Тя страдаше от пародонтоза, която вече беше оставила негативно отражение върху усмивката й. Още по време на първата си консултация с мен, тя беше категорична, че иска да подходи проактивно и да се погрижи за здравето си преди да започне да губи зъбите си. Галина сподели, че основните и притеснения, освен пародонтозата, са свързани и с ускореното натрупване на зъбен камък при нея и че от доста време забелязва износване на емайла, а броят на кариесите се увеличава. През времето тя беше правила бондинг на част от зъбите си неколкократно, но резултатите за нея не бяха задоволителни. Въпреки че е била избелвала зъбите си няколко пъти, ефектът от тези процедури също не беше удовлетворителен. Предвид проблемите на Галина, най-доброто решение за нея беше цялостно преобразяване на усмивката с циркониеви коронки. Така започнахме с вземане на предварителни отпечатъци. Последва една от най-важните стъпки в процеса на лечение, а именно изпиляването на зъбите. Следващата стъпка беше поставянето на временни зъби на Галина, изработени чрез CAD/CAM технология. Последният етап от лечението беше поставянето на изработените специално за него циркониеви коронки и така усмивката на нашата пациентка отново засия. През цялото време Галина беше изцяло отдадена на процеса и спокойно можем да кажем, че тя бе един от най-дисциплинираните пациенти в Impression Dent, като стриктно спазва всички препоръки както по време на лечението, така и след него. Накрая резултатите бяха точно толкова удовлетворяващи както за нея, така и за екипа ни. Галина си тръгна от клиниката с широка усмивка, а за нас, освен задоволството от добре свършената работа, остана и удоволствието, че имаме привилегията да работим с толкова позитивни хора, които истински ни мотивират. Надявам се този случай да ви е вдъхновил да направите следващата крачка към усмивката, която заслужавате с мен, доктор Бялев. Пожелавам ви усмихнат и успешен ден!